извинявайте! Бяхте ли тук по време на пороя, на бедствието? Да. Видяхте ли какво се случва? Да, бе, да. Тук ли живеете? Тук живее. Разкажете ни какво видяхте? Колко беше висока вълната? Вълната по тази улица беше около метър. Метър? Да. А освен коли нещо друго видяхте ли тук? Другата страна, на дерето, да. Там беше над 2 метра. Над 2 метра. А какво видяхте освен тези коли тук, които очевидно са попаднали в плен на тази вълна? Имаше ли хора? Освен колите, там първата къща се събори, с хората заедно го няма. И къщата я няма, и хората ги няма. Къде, първата къде? Къща, нагъл там. Първата къща я няма? Там нагъл. Да. И хората ги няма? Хората ги няма. От тук, а колко и... човека бяха те в тази къща? Не мога да ви кажа. От тук един мъж ще изкарва детето, да го качи тук на плочата отгоре. Обаче, идва вода да ги взема с детето заедно. С детето? Май детето са го спасили някъде, ама не знам къде. Човека го няма. Трагедия.